Големият политически въпрос от съботния ден – има ли срок БСП, в който да върне мандата за съставане на кабинет? За последните 24 часа възможността за ново правителство като че ли изглежда все по-далечна. Всичко по темата следва и още в Посвета и у нас. БСП следва да изпълни мандата в съответствие с Конституцията. В понеделник социалистите решават кога ще върнат третия мандат и дали ще продължат с опитите да го изпълнят. От тук нататък отговорността си е вече вътре в партията да вземем решение как да действаме нататък. Отново тежка катастрофа в София, причинена от пиян и другиран шофьор. И още, защо НОИ настоява майка на две деца да върне парите, които е получила от майчинството. Смятах, че майките са защитени от закона. Въобще не може да ми се побере в главата как може да се стигне до такова нещо. Войната в Украйна стри на надеждите на хотелиерите по Северното Черноморие за силен летен сезон. Ще преодолее ли браншът кризата? Гледайте вслед новините. Това са централните новини по света и у нас в събота 23 юли. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Първи коментар на президента Румен Радев след изтеклия запис от заседанието на Демократична България и последвалия отказ на Има такъв народ от преговори за кабинет. Държавният глава заяви, че БСП трябва да изпълнят процедурата, която е по Конституция. Пред БНТ лидерът на партията Корнелия Нинова напомни, че в Конституцията няма срок за третия мандат. И повтори, че според нея е важно работата на парламента да продължи, докато бъде избран председател на КЕВР, защото ако органът блокира, няма да има кой да вземе решение за цените на газ, ток, парно и вода. Изпълнителното бюро на БСП тепърва ще обсъжда ситуацията около преговорите за съставане на правителство на фона на събитията от последните 24 часа, а окончателното решение ще е на Националния съвет във вторник. Това ви лидерът на БСП пред Националната телевизия. По-рано президентът Румен Радев призова социалистите да изпълнят конституционната процедура. ДПС пък отново поискаха предсрочни избори, а Христо Иванов коментира, че това би доказало колко несъстоятелна е родната политическа класа. Александър Марков сега включваме с подробностите. Добър вечер, Сашо. Добър вечер. Както ти каза, в понеделник изпълнителното бюро на БСП ще обсъжда въпроса около третия мандат, а във вторник Националния съвет на партията ще трябва да вземе решение. Поне това се разбра от думите на Корнелия Нинова пред Българската национална телевизия. Тя заяви, че именно до вторник ще държи вратата отворена за реализирането на този трети мандат. А по-рано президента призова социалистите да изпълнят конституционната процедура и решението на съда от 92-а. Самото то дава основание на конституционалисти за нюансирани тълкувания дали има обвързващ срок от момента на връчването на третия мандат до момента на евентуалното издигане на кандидатурата на министър-председател. В поредния си коментар, иначе за изтеклия запис, съпредседателят на Демократична България Христо Иванов заяви, че дестабилизация на страната в този момент би обслужила ГЕРБ и ДПС. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов отговори, че и към момента държавата, цитирам, е толкова счупена, че трудно би могла да бъде оправена в рамките на следващите между 6 и 8 месеца. ДПС призоваха президента сам да прекрати процедурата едната седмица и да свика предсрочни избори. Вижте още в репортажа, който подготвихме с Цветелина Катанска. Лаконично президент Румен Радев коментира, че социалистите трябва да изпълнят конституционната процедура. БСП следва да изпълни мандата в съответствие с Конституцията и тълкователното решение на Конституционния съд. Лидера на БСП Корнелия Нинова заяви, че ще държи вратата отворена за реализиране на третия мандат до вторник. Ще спазваме Конституцията, ще съберем нашите колективни органи, както по устава ни, ще обсъдим ситуацията, ще излезем с решение, ще ви информираме. От тук нататък отговорността си е вече вътре в партията да вземем решение как да действаме нататък. Нинова обясни, че няма срок за третия мандат в Конституцията. Припомням сходната ситуация от миналата година, когато отново бяхме третия мандатоносител и когато всички тези, които днес много упорито изискват, заплашват с кръв, с протести да връщаме мандата, настояваха да го държим, за да приемем важни закони, включително и президентът тогава постави условия за връчване на мандатите с оглед на това дали ще приема актуализация на бюджета.
Тогава го държахме 11 дни. Сега ситуацията е същата, даже е по-тежка. И ако сме отговорни хора и държавници, първо ще мислим в какво състояние оставяме България. Според Нинова, имало е предварителен замисъл третия мандат да не се реализира, а ГЕРБ и ДПС са дръпнали Има такъв народ в последния момент, след като е станало ясно, че Бойко Рашков може да оглави антикорупционната комисия. Зад кулисието, олигархията видя, че ние сме твърдо решени да се борим с паралелната държава и реши, че трябва да спре тази борба чрез оттеглянето отново на Има такъв народ и невъзможността да направим кабинет. Според Христо Иванов, Има такъв народ използват записа, за да избягат от отговорност. Ако с това приключиме всичко, пред лицето на това, което следва за страната, ние декорираме, че сме абсолютно несъстоятелни като политици. Дестабилизацията, която настъпва според съпредседателя на Демократична България, работи в полза на ГЕРБ и ДПС. Огромният ентусиазъм, с който ГЕРБ и ДПС се мятат върху този смешен казус. Как тия се мятат върху това нещо, какъв панаир се опитва да направят? Искат избори, защото смятат, че колкото по-зле, толкова по-добре за тях. Че дестабилизацията на страната в крайна сметка ще ги изпере. Че с Пеевски и Борисов отпред те ще успеят да се задържат, докато ние ще изпотрепяме помежду си. Лидера на ГЕРБ Бойко Борисов отговори на Христо Иванов, че те нямат нищо общо с записа, а само са се възмутили на силата на Иванов, цитирам, да трие от сайтовете на независими уж медии и да обсъждат антикорупционни орган като бухалка. Сега Томислав ми казва премалчо, Христо Иванов каза по радиото, че пропагандата на ГЕРБ ги атакува. Абе не бе, Христо бе. Има народна приказка, каквото сам си направиш, никой не може да го направи, ние нищо не сме направили. Борисов заяви още, че партизирането на страната няма да доведе до нищо добро и че трябва да бъде направено нещо за хората. Те считат, че точно като болшевиките, тяхното дело е право. И всеки, който е срещу тях, вече е враг. Те не искат да имат правителство. Те искат само постове и кресла. ДПС определиха записа като нагледен пример как действат лейтенантите на мафията и отново призоваха за предсрочни избори, въпреки намеренията на Корнелия Нинова да държи мандата. Държавният глава няма нужда да я чака въобще. Той може да приложи конституцията, да се издаде указ и да приеме нейните действия като отказ да излъчи министър-председател, да издаде указ, да разпусне това нещастно Народно събрание. То е нещастно, защото виждате колко са жалки слугите на мафията, които се опитват нещо да правят. От записа гледам, може да питате и Христо Иванов, защо са толкова жалки. Така че вървиме към избори. То е ясно. В предаването Говори сега, конституционалиста доцент Наталия Киселова заяви, че президента е изпълнил 7-дневния срок да връчи мандата. Кандидат премиера ще има още 7 дни да излъчи състав и структура на Министерския съвет. Но в периода от връчването на мандата до определяне на кандидат премиер няма срок, обясни Киселова. И в този смисъл от тук насетне има два изхода. Единият изход е да се позовем на практиката, където обичайно е било 7 дни. Или другият начин е бил държавния глава да се договори с парламентарната група, тя кога ще предложи кандидат. И вече след като предложи кандидат, стъпваме на решение 20 от 92-а и то има 7 дни. Задържането на мандата повече от 7 дни преди да бъде върнат неизпълнен не е прецедент. Случи се миналата година, припомни доцент Киселова. През миналата година обаче станахме свидетели през август, когато беше връчен трети проучвателен мандат на БСП, отново тогава срока се удължи. И на 27 август беше връчен и на 7 септември БСП върнаха, без да посочат кандидат, защото тогава пък Има такъв народ не искаха да се насрочат редовните президентски избори. А всъщност държавния глава нямаше как да разпусне Народно събрание. Кога ще бъде върнат мандата, изпълнен или неизпълнен, предстои да разберем. Другата тема, която продължаваме да следим след повече от 30 часа, пожарът край пазарджишките села Калугерово и Лесичово беше локализиран. В гасенето се включиха пожарникари от Пазарджик и Панагюрище, горски служители, много доброволци от различни места в областта. Каква е ситуацията в момента, ще ни каже Ангел Узунов. Добър вечер, Ангеле.
Добър вечер. В област Пазарджик сме свидетели на най-големият пожар в нашата област за последните 10 години. И това ни съобщават огнеборците. Пожарът тук вече е локализиран, но все още не е цялостно потушен. Работата на огнеборците от цялата област обаче продължават и в този момент. Това, което знаем към момента е, че са изгорели около 1000 декара иголистна гора на повече от 50 години. Пожара се разпространява на около 13 км. Допълнително се осложняват дейностите по неговото угасяне от това, че пожарът е много високо в планината, която виждате зад мен. И днес огънят се гаси и по въздух, и по земя. В този момент можем да кажем, че 5 пожарникария с 2 противопожарни автомобила ще останат тук на място през цялата нощ и ще наблюдават терена. Още за борбата с огъня тук разказваме в репортажа заедно с Нели Ангелова. Така изглежда борбата с огъня през очите на старши инспектор Борис Томов. Запечатва я от борда на хеликоптера, на който лети с военните от началото на стихията. Екипажът се състои от още 2 пилоти и инженер. Задачата им е заедно да преценяват спрямо развитието на фронта, къде е най-ефективно да се облива с вода от въздуха. Хеликоптера направи около 17 захода. Количеството, което еднократно се изхвърля от бамбито, около тони 600. Останаха около 3-4 загревания да прави, но реално по този фронт, където минахме ние, просто не е необходимо повече да се подават гасителни вещества. Военният хеликоптер беше изтеглен още преди обед, защото новите огнища бързо бяха неутрализирани. Пожара е локализиран, значи има само едно огнище, но там са дървени фигури. Върху складираните на открито дърва бяха съсредоточени усилията на пожарникари, доброволци и горски служители през целия ден. Особеността на иголистната гора е, че образува се торф, който тлее, може да избие на метри от огнището и се правят просеки на ръка с лопати, полива с вода. След като обходим периметъра, имаме раници, които ги пълним с вода и ще напръскаме там, където е необходимо. През цялата нощ и следващите дни дежурствата на пожарникарите в района ще продължат. Отново тежък пътен инцидент в София. Пиян и дрогиран 19-годишен младеж се удари в стълб с колата, в която пътували общо 6 души. 19-годишно момиче и 27-годишен мъж са в реанимацията на болница Света Анна с опасност за живота. Инцидентът е станал след полунощ близо до Арена Армеец. Младият шофьор е загубил управление над автомобила и се е забил в стълб. Пробите му за наркотици и алкохол са били положителни. Младежът е задържан. 150 дни след началото на войната в Украйна и по-малко от 24 часа след споразумението за деблокиране на износа на украинско зърно, Русия нанесе ракетни удари срещу пристанището в Одеса. Вчера в Истанбул, припомня ми, руската страна пое ангажимент да не атакува местата, от които се очаква да започне износа. Киев разчита на сделката, за да може да продаде над 20 милиона тона зърно на стойност над 10 милиарда долара. В замяна Москва трябва да получи правото да изнася свои торове и зърно. Съдбата на сделката обаче за сега е под въпрос. Още от Джанан Дурал. Рано тази сутрин 4 ракети калибър са изстреляни от Черно море към Одеса. 2 са свалени от украинските ПВО-та, други 2 поразяват пристанището. Не се съобщава за загинали хора, но са нанесени сериозни материални щети. Именно това пристанище е едно от трите, за които вчера в Истанбул, Русия, Украйна, ООН и Турция се споразумяха да бъдат точките, от които да се изнася украинско зърно. Москва пое ангажимент да осигури безопасен коридор за преминаване на товарните кораби. Вчера беше подписано споразумение за износ на зърно, а днес руснаците нанасят удари по пристанището в Одеса. Ето това е руското дипломатическо лицемерие. Според Киев, Москва продължава да упражнява терор чрез глад. Ако не спази договора, Русия ще носи цялата отговорност за световната хранителна криза. Часове по-рано украински президент Володимир Зеленски приветства споразумението, благодарение на което за първи път от 5 месеца страната му ще може да направи какъвто и да е износ на стока.
Каквото и да обещае, Русия винаги ще намери начин да не го спази. Дали чрез геополитика или оръжие, дали по кървав начин или не. Върховният представител на Европейския съюз за външната политика и сигурността Жозеп Борел написа в Твитър, че Европа остро осъжда ударите в Одеса. По думите му, Русия за пореден път е демонстрирала, че не зачита международното право. А пред турския министър на отбраната, руски представители са отрекли да стоят за днешния удар. Русия ни каза, че няма нищо общо с това нападение и че следи отблизо инцидента. Силно разтревожени сме, че това се случва ден след като се споразумяхме за зърното. Призоваваме всички страни да запазят спокойствие и да се придържат към договорените условия. Съобщава се, че няма засегнати складове за зърно и към момента подготовката за износ на стоката продължава. Световната здравна организация обяви маймунската шарка за глобална заплаха за общественото здраве. Това е най-високата степен на предупреждение от страна на СЗО, а причината е значителното покачване на броя на новите случаи. А на фона на кризата в авиосектора след COVID-19, амбициите за революционни модели в областите не са изчезнали. Нов вид самолет обещава да промени въздухоплаването. Какъв е той, разказва Цветелина Йорданова. Атмосфера като в бар, удобство и стил, но на няколко километра над земята. Това е вътрешността на един от най-модерните и ексцентрични самолети – Airlander. Първият ще излезе от завода през 2026 година, а производството му започва още тази година във Великобритания. Създаден е да превозва 10 тона товар, 100 пътници и то едва с 10% от емисиите необходими на другите самолети. С корпус, видимо вдъхновен от дирижаблите и пълен с хели, той ще е и много по-екологичен. Ще се движи благодарение на комбинация от 2 двигателя с вътрешно горене и 2 електрически, а планът е да стане напълно електрически през 2030 година. Airlander ще е с дължина 90 метра. Ще може да лети 5 дни без кацане, на височина до 6 км, като се движи с бавна скорост в сравнение с другите самолети. Хората се тревожат как ще му се отразява турбуленцията. Ами това е голям самолет, следователно турбуленцията няма да му се отразява много-много. Също като с големия кораб и вълните. Създателите му се надяват и други в авиоиндустрията да потърсят по-екологични и устойчиви варианти за превозните средства в небето. Сега към един почти абсурден казус у нас, който провокира доста сериозен въпрос. Възможно ли е да работиш на трудов договор, да излезеш в две поредни майчинства, да си получаваш обезщетението, но в един момент да се окаже, че държавата си иска парите обратно, защото фирмата била неизрядна. Такъв е случаят на майка на две деца от Перник, от която се очаква да върне на НОИ 1000 левове, въпреки че е била добросъвестен служител. Репортаж на Майя Димитрова. 14 000 лева – сумата, която Емануела Ангелова трябва да върне на НОИ. Историята започва 2013. Тогава майката на две деца започва работа на трудов договор като продавач в малка бензиностанция. През 2015 всички работници са накарани да преподпишат договорите си, вече с друга фирма. Това се повтаря още два пъти. Тези фирми, които изброих, по документи, собствениците са различни. И в действителното лице, което е собственик на пенсионстанцията, не фигурира като собственик на тези фирми. При подписване договора и вече съответно се места служителите в другата фирма. А това не ви ли усъмни тази практика? То принципно мен ме усъмни, но въпросът е, че аз съм работник в тази фирма. Аз не мога да направя нищо по този въпрос. Последният трудов договор на Емануела е сключен октомври 2015. Година по-късно, в края на 2016-та, Емануела излиза в майчинство с първото си дете. 2018-та ражда за втори път. Няма проблеми, отпускаме се второто майчинство, двете се застъпват, защото са две дечица, няма никакви проблеми. Проблемите започват миналата година. При посещение на зъболекар, Емануела разбира, че не е здравно осигурена. Подава сигнал в НАП и НОИ. Отговорът след 2017-та няма внесени осигуровки на нейно име. Междувременно осигурителният институт издава разпореждане тя да върне обезщетението за майчинство, получено за период от 2 години и 2 месеца. По закон смятах, че майките са защитени от закона. Въобще не може да ми се побере в главата как може да се стигне до такова нещо. Всъщност от НОИ са поставили под наблюдение фирмата заради възможни закононарушения още през 2018-та.
Тяхна проверка установява, че през май 2017 фирмата е дерегистрирала касовите си апарати и според тях е прекратила търговска дейност. Така Емануела губи качеството си на осигурено лице. И на това основание данните за осигуровките и за периода са служебно заличени по предписание на НОИ. Никой обаче не я уведомява и месеци и по-късно тя е изправена пред свършен факт. Според експерта по трудово право Християн Георгиев, законът в момента позволява това да се случва без знанието на работника. Това е несъвършенство в закона. Такава хипотеза, в която все пак на работниците им се даде възможност да участват в производството, дали като свидетели, дали като страна, съм сигурен, че до голяма степен ще има възможност да се защитат малко повече техните интереси. Та самия акт е видно и че дружеството не е било намерено на адреса и не е дало каквито и да било обяснение. За Емануела е още по-трудно да издири фирмата и да изисква, например, фактури, които като продавач е подписвала и които биха доказали извършването на трудова дейност. Те просто си търсят парите. Погледнато реално, явно държавата иска да си вземе парите по един или по друг начин. След като не може да ги вземе от работодателя, ги търсят от хората, от които могат да ги вземат. Аз стигам до този извод. Потърсихме позицията на фирмата, но за сега нямаме отговор от тях. От НОИ заявиха, че стриктно е приложена действащата нормативна уредба. На първа инстанция жалбата на Емануела е отхвърлена. Предстои дело във Върховния съд. И добрият пример – деца помагат на възрастни. Нова програма, насочена към деца от 6 до 9 години, ги учи как да разпознават симптомите на инсулт и да действат в случай на спешност. Обучението преминава в рамките на 5 часа в продължение на 5 седмици. До момента са обучени над 1900 деца в близо 100 училища и детски градини. Още от Цанка Николова. Ако има инсулт, човек не може да си мести ръката. Едната част му изгубва контрол от мозъкът и така не може той да си я контролира. Да си толкова малък, а вече да имаш способностите на герой. Да знаеш и помагаш тогава, когато нещата са в твои ръце. Също така и се засяга и говор. Когато има спешен случай, трябва да се звъни на 112. А когато приложиш това, което си научил в първите три така наречени златни часа, по-сериозните последици от инсулта могат да бъдат избегнати. Първият учебен час те разбират за самата програма, за нейната важност. Вторият, третият и четвъртият учебен час децата учат по един от симптомите на мозъчния инсулт, как да го разпознават в своите близки. А в петият учебен час ние обобщаваме цялата информация и ги учим на един алгоритъм как да се обажат на телефон 112, за да потърсят спешна медицинска помощ. И докато за децата програмата е интересна и образователна, то за учителите се е превърнала в кауза. Когато те са ентусиазирани и им достави удоволствие, те сигурно ще споделят своите знания вкъщи, с роднини, приятели, съседи и така ние ще продължим каузата на програмата Бързи герой 112. Тази програма е изключително важна, защото тя учи децата на емпатия, на грижа, на внимание към възрастните. Нещо, което липсва на нашето общество конкретно. Най-много ги впечатли това, че те ще са герои. И те са герои в цялата програма. Защото най-голямата суперсила на героя е да може да помогне на някого, когато той има нужда от него. Сега история с щастлив край. След съдействието на БНТ, 3-месечен щъркел беше спасен. Сантино паднал от гнездото си в софийския квартал Челопечене, а местната лекарка го прибрала в двора си. Историята разказва Карина Карания това. Гергана Гелева е жената, която намира малкото щъркелче, паднало от гнездото си точно до нейната къща в Челопечене. Прибира го в двора и започва да търси съдействие. Белият щъркел е приоритетен за опазване вид, защитен у нас и институциите са длъжни да помогнат. Гергана решава първо да потърси Зелени Балкани, организацията, която се грижи за опазването на редки видове. Там дама на Ваярно ветеринар, много любезна, ми отговори, че те биха поели грижата за този щъркел, защото това е тяхната работа, но съжаление нямат как да го транспортират ме от София до Стара Загора.
От Зелени Балкани насочват Гергана към регионалната инспекция за опазване на околната среда и водите. Оттам обаче я препращат към други две организации, ветеринарни клиники на доброволчески начала. И в двете клиники отказват да поемат ангажимента, защото до сега не са лекували щъркели. Затова тя отново се обажда в РИОСВ. Обяснили, че имат много сигнали и не могат да вземат щъркела. Дали и насоки как да го храни и да изчакала да излети. Сантино обаче не се подобрил и Гергана решила сама да го закара до Зелени Балкани в Стара Загора. Преди това обаче ни потърси за съдействие. И се задействаха нещата. Около половин час след вашето обаждане ми звъннаха от регионалната инспекция и казаха, че вече имат готовност да вземат щъркела, колко часа, как. Щъркелът беше откаран в столичния зоопарк, за да му бъдат оказани първи грижи. Той е ранен на крилото, но все още не се знае какво е цялостното му състояние. Това ще стане ясно в понеделник, когато той ще бъде закаран при специалистите от Зелени Балкани. И за времето 39 градуса и половина достигнаха днес температурите в Русе. Още по обяд улиците на града опустяха. И въпреки забраната за плуване във водите на Дунав, не липсваха ентусиасти, които се разхлаждаха в реката. А къде днес беше най-горещо и очакват ли ни още жеги? В студиото е Павлета Тързийска. Добър вечер! Добър вечер! Освен в Русе, почти 40 градуса беше днес още и в Лом и в Свищов. И утре ще бъде много горещо, но отделни места температурите ще са дори с още 1-2 градуса по-високи от днешните. Не е изключено в областите с оранжев код. Живакът в термометрите да надхвърли 40 градуса. А още по-лошата новина е, че горещото време ще продължи и в близките дни. А кога ни очаква слабо понижение на температурите? След малко в прогнозата. Благодаря ти. Горещата вълна и в Европа продължава. За учените няма съмнение, че това се дължи на климатичните промени. А те, според доклад на Европейската централна банка, могат да заличат цели 4% от брутния вътрешен продукт на Европа до 2030 година. Сателитни снимки показват дима от горските пожари в редица европейски страни. Те избухват често едновременно, изпепеляват огромни площи, унищожават домове и поминъка на хората. Испания преживява година с най-тежките пожари, откакто се води статистика. Вече са погълнати 200 000 хектара гори. Жителите на едно градче в северната част на страната се връщат от евакуация, за да открият, че боровите гори, които са привличали туристи, са унищожени от огъня. Това е един от малкото градове в Кастилия и Леон и в Испания с гъсти борови гори. Тази екологична стойност сега е загубена. Трябва да залесим отново района и да го възстановим. Горещата вълна навлезе на Балканите. В Румъния очакват да продължи поне месец. На запад има горещ код за екстремни температури. Лекарите съветват всички да пият течности и да се пазят от слънцето. Предпазваме се с шапки и слънчеви очила и стоим вътре. По възможност не излизаме навън след 11 часа сутринта. В Гърция евакуираха жители на остров Лесбос заради пожар до крайбрежен курорт, където горят имоти. Силен вятър затруднява гасенето. Очакват се температури до 42 градуса в континенталната част на страната и до 39 край морето. В препоръки към туристите, издадени на няколко езика, включително на български, се посочва да избягват слънцето и пътуване в обедните часове. Опасните горещини ще продължат поне 10 дни. Мисия, възможна ли е почивката на морето тази година за българските семейства? Какъв бюджет могат да отделят и склонни ли са да изтеглят кредит за море? Според финансови анализатори, заради невъзможността да се предвиди колко ще растат цените през следващите месеци, кредитът може да се окаже рисков вариант и почивката да ни излезе солено. 380 лева, all inclusive, на първа линия, добре. Така, обаче това без шезлонгите. Ваня и Димитър от Пловдив планират фамилията да почива само един уикенд на море заради високите цени. Аз виждам до момента разходите на децата какви са ми. Те са поне два пъти по-големи от миналогодишните. Ако миналата година на мене ми е излизала около 2500 до 3000 лева едноседмична ваканция на семейството, сега предполагам, че ще трябва да заделиме около 5, което за бюджета на едно средностатистическо семейство българско, мисля, че мисията е невъзможна. Семейството разчита единствено на собствените си приходи и за почивка ще използват само лични спестявания. Коронавирусно време в момента, знаете. И какво правим? Взели сме кредит, не мога го връщаме. Аз се разбира с банките, аз се разбира с кредиторите.
Според финансови анализатори, не толкова инфлацията плаши българите, отколкото високите цени на горивата. Те им изяждат едно между 2 и 5 дена от почивката на море. БДЖ почна да регистрира повече превози, т.е. хората почнаха да откриват влака като евтин транспорт. По думите на експерта, тези, които могат да си позволят ваканция, предпочитат чуждото море. За Александрина и Захари от Благоевград то се оказва и по-близко, и по-насметка. Значи нощувките приблизително около 180 евро. Горивото предполагам, че повече от 50-60 евро няма да нахвърлиме. И 360 евро предполагам, че ще ни дойдат така за допълнителните разходи. Така че горе-долу около 600 евро предполагам, че за 6 дни ще не бъдат достатъчни. Миналата година решихме да почиваме на Созопол и беше доста висока сумата, но качеството много ниско. Финансистите съветват гражданите да натеглят необмислено бързи кредити за почивка. Колкото и да е чудно, много българи се опариха и все по-малко стават, но не е такъв голям процент на намалението, колкото се иска. Все още има хора, които смятат, че бързите кредити им решават проблемите и могат да ходят на почивка с кредит. Нито семейството на Ваня и Димитър, нито това на Александрина и Захари ще прибегнат до теглянето на кредит, за да финансират почивката си. И гледната точка на бизнеса в разгара на лятото, хотелите по Северното Черноморие са пълни едва наполовина. Туристическият сезон не започна през май, както обикновено в годините преди COVID-пандемията. Отливът на чуждестранни туристи е сериозен, казват хотелиери и туроператори. Над 60% пък достигат анулираните ранни записвания, което е пореден сериозен удар за бранша. Как се прави туризъм по време на война и покачваща се инфлация? Какви са причините за липсата на гости от чужбина? Обобщава Петър Дойкински в След новините днес. Летният туристически сезон се скъсява с всяка изминала година от началото на пандемията до сега, казват хотелиерите. Ако за предходните 2020 и 2021 година силните месеци за туризма са били юли и август, този сезон заради войната в Украйна, повишаващата се инфлация, хаосът с отменени полети на европейските летища, можем да добавим и новата COVID-вълна, се очертава силният летен сезон да едва само месец. Като се калкулират увеличаващите се разходи, има хотели по цялото Черноморие, които не могат да издържат финансово и са на прага на фалита. Очертава ли се пореден слаб летен сезон и защо туристите по Северното Черноморие са малко? Отговорите очаквайте вслед новините. А началото е след секунди. Още новини четете в сайта ни bntnews.bg. Хубава съботна вечер от мен.